Там просто се забатачват нещата много здраво. И ние се прибираме, слушаме. Спахме в София при едни наши приятели с жена ми, но вечерта тя дигна пак температура. Ние сутринта му звъним на доктор Христчев и му казвам: така и така, докторе, пак дигнахме температура, той палете колата, вика, елате, вика, ще я приема. Ще приемат в раковата болница. Да, защо, нали, преди това се виждат по документи, че няма такива... Ето. Кажи ми, никой нищо не ми обяснява. Това е много стресиращо за един човек, на който му каза, че няма рак, да го приемат в ракова болница. Да, въпреки че резултатите излизат, че няма абсолютно никакви такива данни за такова заболяване, тя пак ни праща там. И отиваме, елате, ще ви приема. И почват да оправят документите за приемане в раковата болница. Качваме се в хематологично отделение, пишеше, лекуващ лекар на Пани, на жена ми беше доктор Гълбова. Значи, помежду другото, преди да приемат тя, доктор Гълбова с доктор Христчев, малко се скараха, защото тя му каза, така чух отстрани: ама Христчев, за какво ми водиш тази пациентка? Тя няма нито левкемия, няма нито рак на кръвта, не е за нашата болница. Нещо си казах, както и да е, приеха я. В стая с две жени, които са болни от левкемия и там тези страшните болести, жените са с окапали коси и жена ми реве на рамото. Аз съм болна от рак и ми плаче. Ама викам: миличка, ти не си болна от рак. Глупости, викам, просто ще направят изследване да видим къде идва тази температура. Представете си какъв стрес е това за Пани, за жена ми. Знам, защото съм била в тази болница и знам за какво става. Там просто като влезеш и изгасваш, като виждаш пациентите много. Много добре, те разбирам, защото на мен на 20 години ми казват, че имам рак, пак такива лекари, но не ми се навлиза в подробности. Тук по документи пише, че ние сме стояли 2 дни в ракова болница, но не е така. Ние стояхме там 4 дни. 4 вечери. Въпреки всичко аз я успокоявах. Тя в един момент, нали, така се поуспокои. Изследвания от онкологията казват, че кръвната картина не е страшна, че кръвните резултати са добри. Просто и там не можаха да разберат откъде идва тази температура. Навсякъде грешни лечения. На първо, на второ, на трето место.